Над 20 състава взеха участие в традиционния фестивал на Боба. Те представиха богата фолклорна програма. Интересният празник бе запечатен от операторът Евгений Попов. Отдавна имах намерение да документирам поне една частица от това грамадно събитие, което се случва вече около 20 години. Бях поканен там от моя позната, жителка на село Радомир, и наистина не съжалявам. Това е нещо, което трябва да се преживее, трябва да се види. И се гордея, че организатор, инициатор за този празник е една дама от Паталеница. Тя заедно с нейния съпруг, тя се омъжва в село Радоил, двамата са учители и през 2003 година решават да създадат фестивал на Боба. Такова нещо в България няма. След това се създава подобен в Родопите. Радоил създаде празник на една от основните храни на човечеството, която ние ценим и уважаваме, и го превърна в тържество. По целия свят има празник на ориза, на корна, на каквото и да е. Нашият Боб Фест заслужава Боба като основна продукция на нашия труд, който е подходящ за много неща. За Боб чорба, за Боб яхния, за паниран Боб, за захаросан Боб, за торта Боб, за каквото искате. Специално за празника в местната църква се приготвя и традиционната бобена чорба. Местните готвачи обаче не издават тайната рецепта на вкусното ястие. Там в едни грамадни казани се прави боб, раздава се на тези, които обичат. Премиерата на филма ще бъде на 8 ноември в ефира на Телемедия.